Здравейте, пичо, аз си казвам Адриан, а това е каналът Адриан Плей. И днес правим една серика, в която ще ви разведем и с мапа. Айде, мой човек, да разходим хората из мапа. Тука не е шопа, от тука си купуваме неща, както виждате. Тука имаме два трактора. Богатито и BMW-то не им обръщайте внимание. Правим се на богати. Ние не сме ли? Е, в играта да. Не само в играта. Е. Добре, ай. Среден начин на живот. Къде отиваме сега? Абе, не знам аз на къде бъде този път. Добре, разкарваме се из мапа. Към фермата, предполагам. Ай, ще отворя и мапа. Да, тук има някакви малки ниви. Айде, не мога да завия. Много, много гадно завия. Айде! Да идвам ли? Не, чай, че се обърнах. Идвам. Новата с влана зива супер. Тук имаме някакъв мост. Я да видим някоя красота. Спри. Гледаме красотата. Красотата на мапа. На мен лично. Между другото. Много ми харесва как е направен. Отпред долу, виждаш ли какво има вляво? Какво? Къде се качи шоколада. Се кача и се. Само да покажа. Вижте колко красиво, как детайлите са направени. Имаме даже патки тук, гъски или какво е там. Тук ни минава път към някои полета, между другото. Имаме си пейка. Това патки или гъски бяха, бе? Да не се бърка. Ей те. Аз никъде не виждам нищо. Ето ги. Аха. Ама е патката, не знам. Няма значение. Добре, вижте колко детайлно е направен мапа. Какво искаш сега да видя от лявата страна? Не ли виждаш? Долу в ляво. Трябва да я виждаш от тук. Е, сега ни е дясно на там. Нищо не виждам. Ела тук е погледни на там. Да и? Не виждаш ли нещо? Ей! Абе, къде съм джипа. Добре. Айде да не губим време. Е, просто много хубав мап. Пичуе. Много макив. Айде, давай. Сега тръгвам. Айде. Айде. Най-красивия мап от всичките до сега, които сме играли. Не сте много хубав мап. А! Това там, какви са тия трактори? Аха. Това ни е фермата. Има някакви села около мапа. Сега отиваме да видим фермата. Отиваме във фермата. Опа, извинявам се. Ми, може да не ме буташ. Е, извинявам се. Хе-хе. Моя грешка. Както ти постоянно се смееш, така я са. Хе-хе. Тука по принцип е място, което можем да го... Да, да го какво? Правим каквото си поискаме. Това място. Но, още гаражи и така нататък. Това е през което минахме сега. И това е много готино тогава. Това тук ни е за прасета. Прасета. Присета. Всичките прасета на мезета. Добре. Много готино, много ми харесва. Трябваше да почнем с този мап, честно казано. Просто детайли, всичко е изпипано на този тук, мап. Тук в този хангар... Да. Е за крави. Mm-hmm. А пък ето тук се доят някакси, не знам как. Става машина, може би. Това, да. Много готино направено. А, прасетата, овцете трябва да са тука, нали? В общата ферма. Значи, ето тук са. Да. Чай, са тук бяха крави. Тук са прасетата. Да. А овцете... Овцете трябва да са някъде тук. Не, ето ги. Ето хангар тук. Да, просто всичко ни е на място. Не е като на предишния мап. Да ни е... Това ни е тук хангара за овце. Ага, да ни е разпръснато тук, просто всичко е на куп, пичуе. Много готино. Което е до някъде по-удобно. Да, по-удобно е за нас. Като фермери. Бе, да, ма...
не е много голяма ферма, в смисъл няма чак толкова хангари, които да си прибираме. Трактори ли, ремаркета ли, като цяло всичко. Да, опа. Това тук ни е селото, предполагам. Не, то не е точно село, просто е улица, има къща на нея. Да. Това, what? Какво видя? Това мога се отваря. Аз сега виждам, че мога да се отваря. Много готино. И аз. Много готино. Е, ние разбрахме нещо ново за мапа. Докът ви да. Развеждаме, честно не, казано. Интересно, наистина, верно това е ново. Смисъл, да, не да, го знаех. Ясно не знам. Аз сега се разкарвам, аз честно казано. Нямам време да се разкарвам. Интересно. Просто много красиво е направено. А там горе, какво има? Чисоча даже с пръста. Е, там горе е това. Та, дългата сграда. Отивам с колата. Това ли? Отиваме там, айде. Да. Бе, това ни е там, където си продавахме дърветата. Мхм. А, я го виж. Дърводелница или точно как се нарича? Нещо тако. Тук дед правихме дървата. Да, ето. То много близко било до нас, бе. Даже дърветата стоят. Да, мале, тия дървета ни изиграха такъв номер. Чавя нещо друго. Абе, миналия път гледах някакви красоти на мапа. В самото село ли беше, къде дед ти разправях, че много макефи. Спомняш ли? Знаеш какво стана? Какво стана? Ще се разпея. Не дей. Не дей, моля те, не дей. Къде гледахме ние някакви красоти на мапа, дед ми хареса много и се загледах. Така ли? Къде лично, лично как е направен? Минахме покрай едно граче, дето се удряхме. Двамата с камионите, като бяхме тракторите. Да, сега ще отидем на там. Сети ли са за къде ти го? Да. Явно затова е много игран това мап. В смисъл много готино е направен. Тук са ни нивите, дед ги работихме. База, ой, тук го взимам, майко. Къде ско... Ех, майко! Не изкочих само аз. Да, не си само ти, аз скочих. Това тук ни е... Да, точно... Не, всъщност... Да, точно това, за което си мисля. Това тук не е за силаш, леле, тук какви са големи тия силзи. Я, чакай дом да ги видя. Това не мога да го напълним посмъртно. Те, а двете големите ли бе? Мхм. И това трябва да се напълни догоре. Не. Ама по принцип. Опа! Браво. Да, много готино. Гледаш сам, го... Сам. Да, да, идвам. Гледаш го, не е много голям мап, обаче всичко е някак си... Как да ти кажам? Има място за всичко. Да, да, да. Идим вид, да. Просто много гот. Много гот. Много ма радва тоя мап. Мене си ме радва още от Farming Simulator 2015. От 2015, смисъл тоя мап го имал там. Аз го играя от тогава тоя мап. Мхм. Или 2017 всъщност. Тук има някаква ограда. А, някаква. И тук сега навлизаме в градчето. Опа. Ако искаш да си сложим круиз контрол на 23. Добре. И така, пичуе, изчакахме да стане светло, за да виждате какво става. Тук като си купим коне, стават някакви състезания, нали? А, мисля, че не, просто е направено за окрас. Просто за окрас, ясно, добре. Много така готино, много готино направено. Айде да продължаваме към градчето, те да го... Давай. Сигурен ли си? Еми да. Имаш ли силата да издържиш на това натоварване? Да. Що? Идвам. На 25 км съм го настроил. О, аз не съм го настроил въобще. Да, влезем тук. Ех, мале, това какво е сега? Това е... мелница? Мхм. Абе, с една дума, тук ще си продаваме продукция. В смисъл, жито, какво ще да е, е тук се продава. Ага, ясно. Всичко, абсолютно всичко се продава тук. Е, не абсолютно всичко. Силажа не се продава тук. Мхм.
Гледайте колко хубаво е направено, че кажеш дали ще слеза. Просто да са кефа, как е направено. Тук аз... ще продаваме, ти ще познаеш като дойдеш какво ще продаваме да. Тук. Чакай аз да се топна във водата, бе. Топни се, топни се. Топнах се малко. Да освежим страстите, ай идвам към тебе. Някакви хора си върват тук. Те тия тапанари, селски пръчки. Селски пръчки. То никакви сме. Да. Добре, това какво, какво да позная? Тук се продава... Какво се продава тук според тебе? Не знам. Вълна? Хепи хип. Какво, какво? Помислих си, че вълната се продава тук. То вълната се продава тук. А, значи съм познал. Ти да видиш. Добре. И каква хубава. Да, ето! Ай, идвай да играем баскетбол. Идвай! Айде! Че аз си го паркирам, бе. Взимай то. Ето топката! А, мога да фана! О, пичо, играем баскетбол! Взимай! Зими, давай ръче. Ти си! Вкарвай кош! Ой! Не можа! Явай си ми друг! Пичо е, намерихме се занимание да играем баскетбол. А, другата топка фръкна, аха. Е, тука някаква руса как. Готово, взех си топката. И сега трябва да вкарам. О, не можа! О! Какво? Вкара ли? Виж, ева, ева. Чакай. Гледаш ли? Да, чакай, да. Е, не може. Ей! Почти вкара. Почти вкара. Докато... Докато... Абе, тук да е направено така, че да, да не му вкараш. Не знам. Чакай се, ще пробвам аз. А, вкарах кош. Верно ли? Да. Как? Гледай. Гледай. Чакай да дигна. Гледаш ли? Готово, вкарах. О, вкарах виж, кош. Виж. Ама с, виж, с дясно копче мога фърляш. А, бах ти готиното човек. Ето, и баскетбол играхме на този мап. На този мап може ти да си играйте баскетбол, пичове, има си пейки, има всичко. Айде да продължаваме с разходката. Това чак сега го разбрах, че мога да си игра баскетбол. Да, бах ти готиното и това, бе, човек. Много готино са го направили. Тук паркинг, това нова. Тук може да ме с колите и да флексаме така. Много готин мап. Давай. Много ме кефи. Насам тук като продължим направо, ние е това. Ние? Шопа. А, да, вече и са... И пътя по който минахме. Вече се въртим в кръг един вид. Ме да, един вид. Но ами, тук да, сега ще завием насам. Да, трябваше да минем от другия път. От тук ще си, ще си продаваме. Ще си купуваме... Също да, ще купуваме и продаваме животни. От тук? Да. Тук има някаква крава. От тук ги купуваме. И продаваме. И продаваме, добре. Две в едно. Много готино направено. Насам... Какво беше? Не знам, продължаваме напред. Е, малей! А, да, тук пак можем да си продаваме... Какво да продаваме пъти? Обикновеното жито, не всякакви такива работи. Дих, мале... Абе, гледайте колко всичко е избито, ма изглежда много готино просто. Как е направено, уникално. Сега отиваме към последната част на мапа. Защото сега той не, не е някакъв огромен мап, ама даде, просто даде. Е изпипан, направен такъв. Всичко е изпипано и е направено като хората. Еми, да. Ех, още едно мощче, гледайте колко красиво. Майко, има някаква църква, там ли отиваме? Църква ли, къде бе? Е, а, да, ами аре отиваме в църквата. Пичуе, отиваме да се помолим. Отиваме да се молим. Да се молим, аре, да се молим да не ни са изтрие мапа като на The Forest. А, да. Не на, на... Да, и на The Forest ни са беше изтрило. Да, има църква. А, бензиностанция. Да, заредим колите, бе. Заре... Заредили? Да.
Добре. Тук в дясно това... Какво? Ех, какво е красиво! Той делфинариум ли? Ето една руса. А! Бибиткей. Тук имаме банкомат. Да. Good Post Restaurant. Ти да увил му хотел. А, мене ми е интересно това, това в дясно какво е? Кое? Това тук. Това ни е празно някакво. Може... Явно мога да си поправим нещо. Сигурно, като онова празно място, дед каза. Интересно. Чай, гледай сега. Гледам. Гледам. Нищо. Аз съм го купил. Да, да, чакай, чакай. Купуваш го, да видим. Ето е църквата, влизам вътре. Е, аре бе. А, не ми да. Какво купи ли го? Чакай. Бам! Ох, че ма стресна, как се появи пред мене. Ужас. Е, те па вратите се пазат от другата страна, аз те трябва да го обърна, ева, ева. Виж. Какви са тия места, бе, човек? Виж, то много работи може да правиш. Точно. Мога да си го направиш трука да ти е такова да си складираш картофи да ти е пускам, това. Пускам някаква лампа между другото. Знам, защото примерно картофите се складират в много големи количества и примерно тук мога да си направиш някаква е такова. Ясно. Много, много добро, много ми харесва. Много готино, да. На мен лично това е мапа, човек, това е мапа. Давай. Просто това е мапа. Няма да играем на други. Всичко е направено много готино. Ето отново мост. Гледайте, майко. Абе, ей! Виж там някой си паркирал трактора, гледай го, гледай го. Ето е, уникален шофьор, уникален шофьор. Ех, е, бати, тапана. Че шакари. Ба давай да ходим да го видим, бе, чакай, бе. Айде да върнем да го видим, кой е този глупак. Е, виж сигурно хората... някои от нашите работници. Със сигурност е от нашите работници. Гледай, хората не могат да минат. Я гледай, леле. Той е, се е мъчил да скача, да знаеш. Ча му прем трактора. Той се е мъчил да скача. Уник... Я, огледай. Ехе. Абе, толкова е направил, бе? Абе, май искал нещо да прави тук спайдерменски работи. Червен трактор и спайдермен. Става малко синичко му трябва, айде. Виж сега ние каша миним с джипките, за да разведем тук. Минаваме. А, всъщност чая бе, че как няма мине бе, ало. И аз там анто викам, я да се пробваме. Глей, глей, глей. Я, аз ще се катера, какво говориш, глей коста. И аз минах. Оп, сега тук газе хората, минавам по мост. Който реално е за да ходиш по него, не да караш, не. Да, да, да. Добри сме. Айде да се укъпим. Гледай какво хубаво място. Еми то ни мапа е... С една дума... Идвай да скачаме. Гледам. Едно, две, три. Опа! Ех, че се укъпим. Айде, матка! Айде на баня! Разгледахме мапа, нали? А, видиш патките, да. Идвам. Еми с една дума ги разгледахме, да. Еми пичове, ще ви оставя линк. Ще ви оставя линк за мапа. И абонирайте се, харесвайте, споделяйте и коментирайте. И до следващия път. Надявам се мапа да ви е харесал. И чао, чао. Чао, чао.